Здравейте на всички! В това ново видео ще разгледаме HDR функционалностите, които ни предоставя Intuitive. За да имаме достъп до тях, трябва да натиснем бутона меню в горната част на интерфейса на Intuitive, да слезем до опцията HDR и като натиснем върху нея, ще влезем в специалната страница. В настоящото видео няма да обясняваме какво точно представлява HDR, а ще се фокусираме върху това какви точно снимки са необходими на Intuitive, за да създаде този висок динамичен обхват. По-конкретно ще разгледаме HDR с метод на аритметична средна стойност, автоматично разработения HDR с ръчни маски на Luminance за нощни фотографии и същото за дневни фотографии. Ще разгледаме и бутоните за подготовка на RAW файлове. Следователно необходимо е да направим серия от фотографии на терен, които да бъдат разнообразени за нощна или дневна фотография. За дневната фотография обикновенно се прави снимка според това, което ни показва експонометърът на фотоапарата. След това е необходимо да направим една или две преекспонирани снимки и също така една или две недоекспонирани снимки, за да осветлим сенките и да възстановим високите светлини. Тази последователност обикновено се осъществява чрез промяна само на времето на експонация, като се оставят непроменени диафрагмата и ISO стойността. Нека да разгледаме един практически пример на фотографии, заснети на терен за HDR фотография на урна. В този случай разполагаме с 5 фотографии, направени в последователност, където всички се различават единствено по времето на експонация, така че ще имаме няколко много светли, една направена според експонометъра, което е основната канонична фотография, и две подекспонирани фотографии. За нощната фотография обаче диафрагмата и ISO винаги ще бъдат еднакви и само времето на експонация ще бъде променено. Голямата разлика е в това, че първата фотография, която ще направим на параметър 0 според експонометъра, ще бъде първата, след което ще трябва да направим само една последователност от фотографии, за да възстановим високите светлини, които могат да бъдат като например лампата в горния десен ъгъл и отраженията по стените, които могат да бъдат твърде изразени. Нека разгледаме примери, за да го разберем по-добре. Тук имаме последователност от фотографии, които са направени по този начин, където първата е много светла и ако погледнем последователността, постепенно се затъмнява, докато последните са посветени само на високите светлини, и така цяла серия от фотографии от този вид. Нека сега да пристъпим към редактиране на нашите фотографии. Средната аритметична стойност е най-простият метод и аз го препоръчвам категорично за нощни фотографии, както е посочено тук на бутона. След като натиснете бутона, ще се отвори нашият прозорец за зареждане на нива и натискайки бутона за преглед, ще изберем фотографиите, които да обединим заедно. Можем да го направим както върху JPEG фотографии, така и върху TIFF или RAW. Моят съвет е да използвате средната аритметична стойност за обединяване на TIFF или JPEG фотографии, т.е. вече индивидуално разработени фотографии, вместо да го правите върху RAW. Въпреки това, не създава значителни проблеми дори и при RAW файловете и функционира много добре и на този вид файлове. Също така и HDR поръчен метод с маски на осветеността може да се реализира както с TIFF, така и с JPEG, така и с RAW файлове. Продължавайки оттам, където спряхме, нека опитаме сливане на HDR и аритметична средна стойност върху няколко RAW файла. Броят на кадрите, които трябва да направим за аритметичната средна стойност, не е от съществено значение, така че можем да изберем колко вида кадри да направим. Моят съвет е да не се прекалява, да направим между 4 и 6 кадъра в идеалния случай. Същият брой е препоръчителен и за HDR с маски на осветеността. Избираме тези кадри, в конкретния пример са 6 на брой и натискаме ОК. Софтуерът ще работи самостоятелно, докато ни предостави крайния резултат. Можем да наблюдаваме как са възстановени светлините тук на уличната лампа, както и отраженията върху стените и в останалите зони в сравнение с първоначалната фотография. Можете да забележите как надписът, който в първоначалната фотография не беше ясно четлив, сега е добре видим.
Сега ще разгледаме сливане с помощта на ръчния нощен метод, при който обикновено се създават между 6 и 4 снимки, като постепенно се намалява времето на експонация, за да се потъмнят тези фотографии. Обикновено това, което правя, е да заснема между 5 и 6 снимки, започвайки с първата снимка на 30 секунди ISO 100, т.е. с много ниско ISO, и диафрагмата е повече или по-малко затворена в зависимост от зоната, в която се намираме. Ако е много светла, диафрагмата е малко по-затворена, ако зоната е много тъмна, диафрагмата е малко по-отворена, за да имам моите 30 секунди експонация. След това намалявам наполовина времето на експонация, за да намаля светлината. Обикновенно започвам с 30 секунди за първата фотография, след това 15 секунди за втората фотография, 7 секунди за третата фотография и така нататък, докато получа изключително тъмна фотография накрая, където възстановявам само лампите и високите светлини на фотографията. Преди да пристъпим към обединяването на кадрите, нека обясним добре интерфейса, който имаме пред себе си. На зареждане на снимки избираме фотографиите, които ще редактираме. Интуитивният софтуер ще работи между 4 и 7 фотографии, така че числата, показани тук на бутоните, ще бъдат броят на фотографиите, които трябва да заредим в интерфейса, т.е. 6, 4, 5 или 7. При други числа интерфейсът няма да функционира, така че трябва да избера количеството кадри, които съм направил на терен, и да въведа тази номерация. Ако имам 6 кадъра, трябва да натисна зареждане на снимки. След като бъдат заредени от интуитивния софтуер под формата на нива, подготвени за обединяване, трябва само да натисна HDR6, т.е. 6 по 6 фотографии. Звездичките означават нощна фотография. Виждате, че при дневната фотография няма звездички, така че числата без звездички се отнасят за дневната, а тези с звездички за нощната фотография. И числото до HDR се отнася конкретно до броя на кадрите, които сме заснели на терен. HDR4 ще представлява 4 кадъра, HDR5 ще представлява 5 кадъра, HDR7 ще представлява 7 кадъра. По аналогичен начин ще бъде и HDR ръчният метод с маски на осветеност за дневната фотография. HDR5, което представлява 5 кадъра, HDR9, което представлява 9 кадъра и така нататък за останалите. По аналогичен начин ще бъде и логиката на подготовката на RAW файловете. Виждате HDR3, HDR7, HDR9, HDR5 с звездички. Тези типове бутони се отнасят именно до броя на кадрите, които създаваме на терен, и до типа, тези с звездички за нощна фотография, а тези без звездички за дневна фотография. Нека сега да опитаме зареждане на снимки. Ще се отвори нашият прозорец за зареждане на нива. Ще изберем снимките, които искаме да обединим. В този случай в нашия пример са 5 снимки. Натискаме ОК, след което Intuitive ще ги постави на нива по разумен начин, т.е. ще ги преименува и ще ги постави в правилния ред за сливане. Моля те, обърнете внимание, че съществува една малка, но съществена бележка, на която трябва да обърнем специално внимание, а именно, че нивото Intuitive HDR1 трябва да бъде най-ниското възможно ниво и също така най-светлото, както е посочено тук в бележката. Ако HDR1 не е най-светлото или е поставено на друга позиция на нивата, автоматичното действие на Intuitive няма да функционира правилно или ще работи неправилно. Затова на помощ идват бутоните за преименуване или обръщане на нивата. Ако обърна нивата, мога да ги обърна, а с преименуване ги преименуваме. Важно е, ако се намирам в ситуация, където HDR5 е най-светлото, да направим преименуване, да го наречем HDR1 и да обърнем нивата. Ако фотографиите на терен са заснети в последователност от най-светлата към най-тъмната, всичко ще бъде напълно подготвено за редактиране, т.е. ще можем да натиснем следващия бутон. Ако обаче сме направили тези снимки на терен по различен начин, тогава ще се наложи да ги подредим ръчно. Веднъж след като сме подредили правилно нашите фотографии, можем да натиснем бутона за подготовка на RAW файловете. Защо? Защото тези фотографии, както видяхме в началото, бяха заснети в RAW формат.
така че тази част ни оказва значително съдействие. В нашия конкретен случай тук в примера разполагаме с 5 фотографии, 5 различни нива и ще трябва да използвам бутона HDR5 с звездичките, защото става въпрос за снимки направени през нощта. Натискайки HDR5 нощно, Intuitive ще подготви фотографиите да бъдат слети по най-добрия възможен начин. След като извърша това действие, ще бъде достатъчно просто да натисна бутона HDR5. Веднага ще забележите как се създава нашето HDR изображение и как изключително добре се възстановяват високите светлини на лампионите. Нека разгледаме началния пример. Виждате колко беше светъл и в крайния ни резултат как много добре се възстанови. Това беше пример с фотографии, заснети директно в RAW формат. Сега ще направим пример за ръчно развитие с автоматични маски на осветеност върху снимки във формат TIFF или дори JPEG. В примера тук съм заснел RAW на място, след което у дома в процеса на развитие в камера RAW или Adobe Lightroom съм развил отделните кадри, за да извлека най-доброто от всеки. Така че отново натискаме зареди снимки в нашия прозорец и търсим кадрите, които ни интересуват. Това са тези, избираме ги например 5. Добре. Виждаме как ги подрежда на слоеве. Първият беше светъл, а последният тъмен, така че редът на слоевете остава правилен. Повтарям, че най-ниският слой трябва да бъде HDR1 и трябва да бъде и най-светлият. Избягвам да натискам бутона Подготви RAW, защото вече съм го развил независимо в камера RAW и натискам директно HDR5, защото са 5 слоя за нощната фотография. След като натиснете, виждате как се възстановява в сравнение с началния кадър, който беше този. Виждате, че на слоевете, както в предишния случай, ни дава маски на осветеност. Тези маски на осветеност можем да ги персонализираме свободно и обикновенно последните две са тези, които могат да създадат някакви проблеми в някои фотографии. Можем спокойно да се насочим към менюто на началната страница и тук, в секцията на плъзгачите на четките, имаме възможността да персонализираме тези маски на осветеността. Имаме възможност да работим върху плътността и непрозрачността и ако избера тази опция, вижте какво се случва. Когато натисна върху непрозрачността и я намаля на половина, ще забележите как леко се променя. Мога да омекотя маската на осветеността на последното ниво или да я оставя напълно запълнена и да модифицирам плътността от едната или другата страна. Сега ще направим пример с дневна фотография, отново с ръчен метод с маски на осветеността. Моят съвет е да използвате или традиционния метод за създаване на HDR изображения, или този с маски на осветеността. Тук също така имаме възможността да изберем между 5, 3, 7 и 9 фотографии и след като натиснем зареди снимка, можем да ги потърсим в нашите папки. Нека ги заредим и след като бъдат заредени, интуитивно ще ги постави на слоеве. Малка забележка. Необходимо е HDR1 да бъде най-ниският и най-светлият. По този начин виждате, че най-светлият остава HDR5. След това имаме по-тъмните, а този в средата е HDR1. Затова в този случай трябва да ги подредим ръчно. Поставяме HDR1 в средата, защото в последователността на кадрите имаме светло, светло, средно, тъмно и много тъмно. След като ги подредя, отивам да направя преименуване. По този начин при преименуване той ще ми даде HDR1 най-отгоре, всички останали в последователност. Сега мога да ги обърна. Откривам, че HDR1 е най-ниското и най-светлото ниво, а останалите са в последователност. Моля, запомнете това и го приложете, иначе интуитивно ще сбърка. След като сме се уверили в реда на нивата, решаваме дали да използваме подготовка на RAW. Нашият начален кадър беше RAW, така че можем спокойно да го използваме. В този случай имаме 5 нива, затова отивам на HDR5, без звездички, защото е дневна фотография. Натискам върху него, ще отвори малко сенките, ще възстанови светлините и ще ни даде файл, който ще бъде най-добрия възможен за редактиране. Сега можем спокойно да натиснем върху HDR5.
Нека си припомним, че числото до HDR се отнася до общия брой на нивата, които сме заснели и които имаме налични в Photoshop. След като натиснем, ще ни предостави маските за осветеност за нашата следваща ръчна обработка. Ето го нашето HDR. Виждате, че тук има налични маски за осветеност, които, както видяхме в нощната фотография преди това, можем и в този случай да редактираме или за непрозрачност, или за градиент. След като получим резултата, който най-много ни харесва, можем да направим изравняване на нивата и след това да финализираме в Camera Raw.